Да видим какво прави нашия кандидат. Има много млади хора. Снимате ли? Здравейте, аз съм Искрен Митев и съм кандидат за член на Европейския парламент от Продължаваме промяната. Както ви казах, в тази кампания в оставащите 25 дни ще ви показвам какво се е случило от гледна точка на един кандидат и на неговия екип. За мен е много важно младите хора да участват, да знаят, че е интересно и че те са полезни в политиката. Затова ще ви запозная днес с най-младия член на нашия екип, Калян, който е едва на 18 години. Калян, повечето хора на твоята възраст не разбират и не се интересуват от политика. Защо ти си част от нашия екип? Защото искам да покажа, че младите хора имат място в политиката. Политиката е достъпна, не е недостъпна и бихме били полезни. Интересно ли ти е кое е най-интересната част от тази кампания за теб? Много ми е интересно, абсолютно всичко е ново за мен и научавам страшно много нови уроци. Завърши с една дума към хората, които ни гледат и са на твоята възраст. Призовавам ви да участвате, да се интересуват от политика, да изберете номер 14 с преференция 107 и успех утре на моторите.